Здравейте от Geraka.com. Представяме поредният артикъл от продуктовата гама на италианския производител Eurolux. Това е кухненска мивка от серията Eurolux Colin 555. Мивката е с големина на коритото 40 на 50 см, като е подходяща за монтаж върху, т.е. за вграждане в плот или за монтаж под плот, което би изисквало евентуално кухненски плот от гранит или технически камък. Мивката е с правоъгълен дизайн, виждате колко е интересна. Място, където е поставен преливникът е с наклон на борда, самият преливник също е правоъгълен. Коритото и страничните и долните му ръбове са строго правоъгълни, както и сифона, който предава един уникален вид на умивалника. Мивката се предлага в няколко различни цвята по избор. Един страхотен артикул, тя е комплектована с всичко необходимо за монтажа, експлоатацията и не е необходимо да се закупува нищо допълнително, за да може да бъде ползвана.